Уважаеми господин Председател, уважаеми колеги! Парламентарната група на „Движението за права и свободи“ няма да подкрепи така предложения Законопроект по две групи съображения. Първо, по начина на внасяне и второ, по същество. По начина на внасяне, така както и колегата Кънев говори по предния законопроект, който разисквахме, че се внасят в последния момент от народен представител, а не от министерство или Министерски съвет, искам да припомня на всички хронологията по внасянето на този законопроект. Преди този законопроект, колеги, имаше друг на същата тема по Закона за рибарство и аквакултурите. Този законопроект беше внесен април месец и го гласувахме миналата седмица. Това означава, че 4 месеца ние разискахме, колеги, Закона за рибарство и аквакултурите, първо четене, второ четене, комисии, предложения, редакции, предложения на Министерството, предложения на агенцията и така нататък. Забележете, в деня, в който гласувахме на второ четене ЗИД на ЗРА, в същия ден, в тази зала, когато гласуваме на второ четене ЗИД на ЗРА, в деловодството на Народното събрание постъпва още един ЗИД на ЗРА, на Закона за рибарство и аквакултурите. След като постъпи този законопроект в канцеларията, в деловодството на Народното събрание, той е постъпил в 11 часа и 20 минути. В 16 часа и 30 минути на същия ден по мейловете на членовете на Комисията по земеделие получаваме съобщение, че се свиква заседание на Комисията по земеделие на следващия ден в 15 часа. Преди да са минали 24 часа от внасянето. Тази светкавична скорост за придвижването на този законопроект, колеги, буди сериозни недоумения в нас. Защото както нашата парламентарна група, така и парламентарната група на БСП имат законопроекти, които отлежават 8 месеца, една година и няма движение по тях. Този законопроект постъпва в 11 часа и 20 минути, получава движение в същия следобед и се насрочва комисия за следващия ден, преди да са изминали 24 часа от постъпването. Ето този начин на внасяне ние не одобряваме. Това подронва устоите на парламентаризма в България и това е редовна практика на колегите от дясно. Това са ни съображенията по начина на внасяне на законопроект или процедурата по внасяне на законопроект. По същество. Вносителя преди малко обяви, че в сега действащия закон няма процедура разписана по одобряването на браншови организации. Напротив, колеги, внимателно четете член 10 от закона, където много подробно, според мен е прекалено подробно, са разписани начините, реда, правилата и условията за регистриране на браншови организации в сектора. И не е вярно, че няма възможност Министерството да издава наредба, защото точно в същия член 10 е упоменато, че министърът има такава възможност. От така направеното изложение на вносителя, само с едно нещо съм съгласен, че разписаният ред не е по новия регламент. В сега действащия член 10 правното основание на реда, по който ще се одобряват организациите на производителите, да, е регламент от 2003. Тогава в комисия предложих да променим само едно нещо. Вместо да се чете регламент от 2003, да се чете регламент от 2013 и всичко е наред. Вие премахвате подробно разписания ред за създаване на организации на производители и го заменяте с едно единствено изречение. Министърът има право да одобрява организации на производители. Точка. Точка, колеги. Защо не продължите с още едно изречение? Въз основа на регламент от 2013 и това не пишете. И коя е промяната? В комисията разбрах, че нямаше, когато разглеждахме законопроекта, нямаше предложение, нямаше становища от Министерството на земеделието,
Нямаше становище от Изпълнителната агенция по рибарство и аквакултури, нямаше становище от Държавен фонд „Земеделие“ сектор рибарство и не на последно място и най-важно, колеги, нямаше становище от браншови организации. Браншовите организации в България са доста. Когато променяте закон, който касае същите тези браншови организации, недопустимо е да се дава ход или да се приема каквото и да е, при условие, че няма становище от тях. Това е недопустимо. С текстовете, които предлагате, които невинно написани от мене са член еди кой са или не еди коя си, знаете ли какво става? Отнемат се права на Изпълнителната агенция по рибарство и аквакултури. И това не е нито за първи, нито за последен път. Иззехте правомощите на агенцията да одобрява проекти, сега изземвате правомощите на агенцията да се занимава с браншовите организации и ги прехвърляте в една дирекция, новосъздадена в Министерството, която за мен има спорен капацитет, ако трябва да съм откровен, няма никакъв капацитет. И много е съмнително как ще се справи тази дирекция с тези задължения, които прехвърляте от една дългогодишно съществувала агенция и ги прехвърляте в Министерството в една новосъздадена дирекция, която няма капацитет. В така предложения законопроект с едно изречение министъра има право да създава организации на производители. Колеги, няма разписани параметри. Поне си направите труда за второ четене, съгласно новия регламент 2013, да разпишем основните параметри, да разпишем макрорамката, която вече в последствие наредбата детайлизира. С това едно изречение министъра има право да одобрява организации на производители, просто отваряме врата в полето. И още по-съмнително, министъра да издаде нова наредба, имам лош спомен от наредбата за училищния плод и училищното мляко, и нещата, ако отиват натам, просто напрежението, което в обществото няма да спадне, напротив, ще се увеличи. Така че с този законопроект, колеги, не решаваме нито проблемите на браншовите организации, нито организационно проблемите на ИАРА и на Министерството, и още повече намаляваме напрежението в обществото, че се пишат наредби и се приемат закони, които облагодетелстват една или две организации. И не на последно място, всичките тези законопроекти, които се предлагат, не решават проблемите на обществото. Напротив, подклаждат едно напрежение, което витае във въздуха. И с това, колеги, не решаваме проблемите на бранша. И искам да помоля с този подход, с който работите, не само в тази част, в частта земеделие, а и в другите, просто да приемете нормалната практика, тези законопроекти да се предлагат от Министерския съвет, от съответните министерства, да се приложат всичките становища на заинтересованите организации, да се направи един анализ на въздействието на закона, който тук също липсва, и нещата да се случват по нормалния ред. Благодаря. Благодаря ви, господин Абазов.